Винаги се интересуват от Facebook реклами, но се си отлагал. Сега е правилният момент да започнеш. Казвам се Андрей Петров и съм съосновател на 3 дигитални агенции, както и официален Meta Lead Trainer, като притежавам 12 Meta сертификата, изкарани през последните 6 години. Също така съм независим консултант на едни от европейските банки, автомобилни производители на гуми, технологични компании и няколко e-commerce магазина. През пръстите ми са минали бюджети на над 50 милиона долара и сега е време да споделя тези знания с вас. Затова канете на предстоящия курс в софтуни Facebook Marketing. На курса ще научите важни знания като как да създавате и управлявате Facebook страници, как да създавате, управлявате и настройвате Facebook Pixel, както и съответстващите Pixel евенти. Как да създавате и управлявате Facebook реклами, като ще ви дам няколко добри практики, които да използвате след това. Както и как да създавате визуален, атрактивен креатив, който привлича внимание. Всичко това и още много в предстоящия курс, като ще научиш ценни знания, които мога да предложиш веднага след курса, било то в компанията, в която работиш или в бизнеса си. Затова очаквам те на предстоящия курс в софтуни Facebook Marketing. Ще се видим доскоро. Чао!